Ами, здравей, Любо. Радвам се, че се съгласи да дадеш това интервю. Искам първо да те попитам, знаеш ли какви са последствията, когато един човек даде положителен тест за наркотици на пътя? Бях запознат, понеже имам приятел, който мина по този път. А, При него също чакането беше голямо и бях подготвен да чакам, но знаех, че задължително трябва да дам кръв. Добре. На колко години беше, когато се случи На това? 19, 2 месеца преди да навърша 20 години. По кое време на денонощието се случи? Около 12 часа през нощта. Рутинна ли беше проверката? Рутинна беше проверката, както винаги. Добре. Спряхата и Да. какво се случи? Ами спряха, попитаха дали може да ми направят тест за наркотици, дали желая. Реално първо ми направиха тест за алкохол, след това ме питаха дали искам тест за наркотици. Аз нямаше как да откажа, защото като откажеш, все едно си виновен. И направиха ми теста, чаках около 15 минути да се напои памука Добре, реално. искам да те попитам, с ръкавици ли използваха за отварянето на теста или те ти дадоха теста ти да го отвориш? В моя случай всичко беше изрядно, бяха с ръкавици, показаха ми откъде го варят, всичко ми показаха като хората. Аз не мисля, че полицайите тогава бяха виновни. Добре, а ти беше ли употребявал наркотици? Не, никога не съм употребявал наркотици и реално съм употребявал капки за нос в същия ден и пих енергийна напитка преди да ми направят теста. Тоест, непосредствено преди теста ти си пил енергийна напитка. Да. А какви капки за нос? Тогава Назик спрей вече въобще нищо не ползвам. От страх, предполагам. Ами и от страх и от вреда, реално те си ми вредят, така или иначе. Добре, и взеха ти теста, сложиха го в апарата. Дръгче Да, 5000 сложиха ли го. беше? Не го запомних какъв е, но най-вероятно е дръг тест 5000. Добре, и И изчаках около 6 минути, зареждаше програмата на машината и светна за метамфетамини. Аз се шокирах направо. Очаквам да излезе всичко нула, аз цъфвам за метамфетамини. в момента, в който го видя, как се почувства? Малко забавно ми стана, защото знаех какво следва. Аз не съм се притеснявал толкова. И първата ми реакция беше да кажа на полицая просто че искам да пусна кръв. Реално това Сложиха ли е... те белезници? Не са ми слагали белезници. Те те екскортираха до спешното ли? Къде? И реално стана малко по-бавно работата, понеже и колата беше на моето име и трябваше доста документи да се пишат. Трябваше да дойде дознател, трябваше да дойде фотограф да ми снимат колата, понеже ние трябва да вземат. И трябваше да дойде машина, камион, репатрак, да ми вземат също колата, да я качат на него. И след това ме взеха полицаите да ме закарат в военна болница. А обискираха ли автомобила? Ами, питаха ме къде са ми номерата на рамата да ги снимат. Направиха снимки вътре и вънка на всичко, но не мисля, че са го претърсвали. А обискираха ли дома ти? Не. Добре, след като те заведаха, какво се Ами, случи? Взеха ти в кръв. колата, в колата ме обясняха, понеже дознателя ми каза, че ще ме изчака в районното и ще ме разпита там и ще ме пуснат. Обаче в колата полицаите малко се смяха и им казаха, нали, той сата излъга, нали, няма как да те вземе, защото той се прибира в тях да спи и ще седиш малко в районото. Аз тогава малко така кофти ми стана, че трябва да лежа в ареста. И заведаха ме вече в военна болница на денонощната част, където има лекар. Влязахме вътре и лекарката ме попита, нали, какви медикаменти съм използвал, ако съм използвал. Всякакви такива неща да напишат на един лист, да знаят. В смисъл, аз им казах, използвал съм капки за нос, преди 2 дена хапче за глава и реално това е. Взеха ми кръвта, гледаха ме малко по-така съмнително като наркоман, въпреки че аз по нищо не показвам, че съм под въздействие на наркотици.
И да, малко се чувствах като наркоман, въпреки че не бях. А работата ти зависи ли от това да шофираш? Ами, реално тогава ми беше последния работен ден, аз работя сезонно, понеже съм студент. И реално не ми зависи работата от шофьорската книжка, но ме улеснява да работя, защото мога да се предвижвам на няколко работи да работя, нали, в един и същи ден. Колата улеснява транспорта. Колко часа стоя в районното? Ами, понеже няма часовник, не мога да кажа точно, но около 9-10 часа. На сутринта по кое време сте освободили горе-долу? Ами, като си погледнах телефона, към 11:30 беше. В момента изпитваш ли някакво притеснение, когато шофираш? Ами, със сигурност избягвам да видя полицай. Аз съм готов пак да се сблъскам с това нещо, но не е приятно въобще. Все още съм млад, няма семейство, което да зависи от мене и не мисля, че трябва толкова да ме е страх, но съм винаги с едно на ум, какво съм приемал като не наркотични вещества, ами примерно кола, такива неща. Медикаменти въобще не използвам дори като съм болен. И да, винаги карам с едно на ум. Но чак страх, не мисля, че трябва да се страхуваме. Колко време чака резултата от теста, лабораторните резултати? Грубо 10 месеца. В момента, в който излязоха резултатите, след колко време ти върнаха книжката? Мисля, че на същия ден звъннаха на майка ми, понеже аз бях в Америка и нямаше как аз да си ги взема, но съм я упълномощил тя да ги върши тези дейности. Мисля, че на същия ден, след като я уведомиха, тя отиде да я върнат книжката ми. А автомобила, кога го върнаха? Мисля, че малко по-късно, ден-два или на същия ден, отново не съм сигурен, бях извън страната. Как се отрази това на семейството си? Майка ти ли мислеше ли? Какво мислеше майка ти, когато разбра за това нещо? Ами тя беше доста шокирана, беше много по-притеснена от мен реално. А, Помолиха ме родителите им да си направят, нали, частен тест за наркотици. Все пак и те да са на 100% сигурни. Не мисля, че са ме мислили за наркоман, но все пак и на мене да ми се случи евентуално, когато имам дете да се случи такова нещо. И аз ще го помоля да си направи тест за наркотици. Частен. След тази случка ти сподели ли със свои приятели? О, да, аз още имах оговорка в същата вечер, понеже нали, беше последния работен ден, да излезем с приятели да се видим. И звъннах им, понеже не знаех, че хора в районото, ако може да ме вземат от мястото, където бях, да ме приберат. Но после разбрах, нали, че няма как и им съобщих, че съм задържан. Те малко не можаха да повярват, мислеха, че се шегувам, че ми взимат книжката и че ще ме вкарат в ареста. И да, Добре. предупредих ги да и те да внимават. Като един млад човек, искам да ми кажеш какво според теб трябва да се промени, за да няма невинни хора в подобна ситуация. Какво според теб трябва да се промени? Ами, като за начало, докато се изградят тези още лаборатории, понеже доколкото знам са две за цялата държава, не съм сигурен колко са, но не са въобще достатъчно и поне докато се изградят тези лаборатории да се промени закона да сме невинни до доказване на противното и така ще се стимулира може би държавата да ги варят по-бързо тестовете. Защото това е нереално 10 месеца да чакаш да си вземеш книжката при положение, че си чист. Не съм против да се правят тестовете, но така да се ощетяват невинни хора не е правилно. Чувстваш ли се по някакъв начин обиден от системата? Напълно се чувствам обиден от системата, понеже не е само това единствения проблем в държавата ни, но тук го усетих най-сериозно. И просто вече не вярвам на нашата система. Нито на МВР, нито на никой. Това би ли те накарало да мигрираш в друга държава? Със сигурност, аз докато бях в Америка и видях как работи една държава нормално.
Нали, като администрация, не е да чакаш на гише 15, примерно в КАТ Варна, да си платиш глобата. Може да си я платиш онлайн. Можеш всичко да свършиш през телефона си. Не е нужно да ходиш до административни сгради, да си вадиш документи, подаваш си заявлението и ти ги пращат по почтата. В момента съдиш ли държавата? Смяташ ли да я съдиш? Съдя държавата, майка ми движи делото и доколкото знам, днеска получи съобщение майка ми, че до 2-3 седмици ще получим вече резултата. Добре, радвам се, че даде това интервю. И аз се радвам.